Това е всяка сутрин. Гледате ни по канал 3. В студиото вече е ректорът на Националната академия за театрално и филмово изкуство, професор Любомир Халачев. Добро утро. Добро утро. Как коментирате новината, която дойде от преди буквално секунди? Говорителят на прокуратурата Румяна Арнулова каза, че днес ще бъдат призовани Волен Сидеров и Десислав Чуков, за да им бъдат повдигнати вече официално обвиненията, 72-часови сроки, задържане под стража за хулиганските прояви, които бяха направени именно в сградата на надписа. Моят коментар е много кратък. Закона трябва да си каже думата, закона трябва да бъде над всички. Когато в една държава, за да бъде една държава успешно развиваща се, една начин щастлива, трябва да има две условия. Първото е законът да бъде над всички, т.е. законът да решава отношенията между хората. И второто условие е властта да бъде колкото се може повече разсредоточена, плуралистична, за да могат повече хора и повече субекти да упражняват контрол върху властта. Това са задължителни условия. И първото, законът да бъдат над всички, е на път да се осъществи в случая, за който говорим, хулиганското действие на тези двама депутати. Добре. Как си обяснявате това, че надвис и онзи инцидент, който се случи в нощта на изборите, пък и предхождащия с клекшопа, се превърна в държавнически? Изпитание за институциите, изпитание и за парламента, а изпитание и за автономията на висшите учебни заведения. Визирам това, което вие сте работили. Отговорът е много прост. Нацията, хората са много чувствителни към така нареченото усещане за справедливост. Хората не познават законите и не е нужно да ги познават, но те много добре разбират кога има справедливост и кога няма. И когато се усеща такова, както в случая, такова влияние на политиката върху закона или желание да се влияе върху закона, тогава хората започват действително да протестират много силно. Не случайно ние получихме такава голяма подкрепа. Не защото всички се интересуват от нашата академия или всички я познават, а защото всички видяха в този случай желание да бъде потъпкан закона. Да бъде отново направено така, че някой да може да минава покрай закона и закона да стои отстрани, да го гледа и да казва: извинявайте, ама ние нямаме право. Ето това беше основната реакция на хората и аз мисля, че с решенията си парламента показва, че така трябва да се действа. Дано винаги така да постъпват. Добре, имаше ли провокация от страна на студенти на Националната академия за театрално и филмово изкуство и онзи случай, който се завъртя по медиите с актьорите, Волен Сидеров, който отишъл да лепи с неговите съратници плакати до колоните и стълбовете на надвис, изведнъж се среща с двама актьори, там възниква напрежение, счупени очила, блъскане между едните и другите. Аз не съм бил свидетел на този случай и не мога да кажа точно как е изглеждал, защото това, което се показва по телевизиите, в голяма степен може да бъде манипулирано. Тоест, кой кадър откъде е снимано, така че не мога да кажа какво точно е било. Но ако той се е разхождал пред академията и върху нашите плакати е лепял каквото и да е, или ги е драскал, това си е предизвикателство и нарушение по същия начин на собственост, на автономия, на авторитет и така нататък на организацията. Ясно. Това, между другото, този запис предполагам, че, както казва Сидоров, той вече е в прокуратурата и следствието. Там трябва да го изгледат и да преценят за неговата достоверност. Но ми се ще да поговорим за това, защото от този скандал всъщност това се превърна, както казахме и с вас, в изпитание за държавата. Защото има замесен политик в крайна сметка, човек, който вече няма имунитет. Вижте сега, понеже току-що говорихте с министър Калфин и става дума за пари, разпределение, всички чакат от държавата да бъде социална, да помага и така нататък. Държавата, пак повтарям, и нека това да бъде основната тема на всичките ни разговори. Държавата никога няма да бъде богата и достатъчно да може да отделя за своите, за своя народ и за по-бедните, и за нещастните и така нататък, ако вътре не се осъществят две основни изисквания към държавността. Първото, повтаряме, закона да бъде над всички. Ако законът е над всички, няма да има корупция. Корупцията е тая, която разяжда държавата. Ето това е навсякъде. Току-що показаха кадри от
отново нашите съседи, приятели в Гърция се вълнуват. Проблемът в Гърция също започва от това, че години наред при тях има много сериозна корупция. Румъния също, там, което се случи. Виждате, ето, говориме за надвис. Ами, какво става на 2000 метра височина тук в Витоша в момента? Хората се вълнуват. Защо? Отсече няколко дървета. Ама не е така. Не е така. И хората справо се вълнуват. И аз също ги поддържам, защото отново имаме случаи на безнаказаност. Или натам върват работите. И хората веднага виждат. Те казват, извинявайте, кой разрешава тук? Къде е полицията? Толкова ли е трудно дойдете да арестувате два трактора и да ги приберете? Оказва се, че никой не се интересува от това нещо. Мисля, че и полицията е в трудна ситуация в момента. Няма коли, няма. Така, искам да кажа, че техника. Когато има такова нарушение, особено когато то е по-ярко, както в случая, нападат и провокират студенти в центъра на София. Това е една, така, да я наречем, особена академия, защото там се учат артисти, филмови режисьори и така натам. Тоест хора, които утре стават популярни. Някои от тях вече са много популярни. Имат отношение към изкуството. Стават понякога любимци на целият народ. И изведнъж в тази академия, по най-груп и нахален начин, два пъти подред, една група депутати се опитва да провокира, да заплашва. И аз не знам какво търсят там. Дори не ме интересува. Нали разбирате, че обвиненията към вас са, че там има хора, които употребяват наркотици. В държавата, отново повтарям, трябва да има върховенство на закона. Когато има закон, който си върши работа, тогава има кой, кого и защо да обвинява. Не може по улицата да тръгнат хора без значение, без имунитет и да предявяват обвинения. Тогава следващата крачка е да извадат тоягите и започнат да раздават справедливост с тояги. Това ли чакаме да стане? Нали разбирате, че държавата е в такова състояние, защото закона не е стъпил на краката си и не раздава правосъдие там, така както би трябвало да бъде. Не хората помежду си да решават кой крив, кой прав. Има закон. И нека закона, и аз се радвам, че тръгна парламент по този път. Ама когато има обаче пропуски в закона, си стигат ето до такива инциденти. За това говориме. Проблемът не е в Иван, Петран, Драган или който е там, който е нахлул. Проблемът е в това, че закона до сега не е действал така, както трябва да бъде и ние искаме той да си свърши работата. Ако той си върши редовно работата, едва ли някой ще посмее да върши такива хулигански прояви в центъра на София. Пък и където и да е. Защото ако използваме терминологията «моята борба», Волен Сидоров си има една кауза и тя е да се бори срещу контрабандата и разпространението на наркотиците. Изведнъж на пътя му от Клекшопа до надвис, който е много кратък, мисля, че е повече от 200 метра, му се изпречват някакви студенти и той просто отива там и насочва енергията си в надвис. Нека това всичкото, не казвам дали е справедливо нека или не. Нека това всичкото съдът да реши дали е правилно или не. Аз смятам, че не е правилно, защото в България е много ясно казано кой с какво трябва да се занимава, когато трябва да се реализира следствие, власт, прокуратура, съд и така нататък. Не мислите ли, че това ще е поредната фойерверка, която ще отшуми и така? Мисля, че до края на годината е много, ако се задържи това нещо. Сега, нека да разделим нещата. Аз много се надявам, че тези господа ще получат своето наказание и нека след това да отшуми, защото не е интересно за държавата и за народа да се занимава непрекъсно с техните простъпки. Но първо искам закона да си каже думата. Защото, ако видим обвиненията на прокуратурата, те са за хулиганство. В центъра на София да проявяваш хулиганство, мисля, че е повече от неприемливо. За хората, които... Това е отвратително. А когато сложим към това, прибавим, че става дума за политици, които трябва да дават пример с държанието си, естествено, че би трябвало да си получат наказанието. И аз пак повтарям, когато законът си стъпи на краката и свърши това, което трябва да свърши в случая... Ясно. Но как си обяснявате, че имаше толкова много полиция пред надвис, предвид, че вие сте автономна територия? Те бяха извън надвис. Това, когато аз дойдох и ги поканих, те влязоха. Имаше вътре. Сега хора, които след като дойде Бачварова, влязоха вътре в фойето. Да, и аз бях там. И естествено, когато аз съм там като ръководител на организацията, аз мога да ги помоля да дойдат и да си свършат работата. Защото имаше наистина създадено напрежение и никой не искаше това напрежение да се изроди в побой, в насилие и така нататък. Понеже много се говори за думата диалог. Защо не седнахте така с Сидеров и с неговите съратници и да поговорите в диалог? Защо точно срещу надвис се е насочил? Защо атакува академията? С какво право я атакува? И така нататък. Един диалог
Чисто знаете ли, мъжки, аз всеки ден, водя... Изясните. Всеки ден, дайте да не слагаме такива прилагателни. Да, това, за мъжки, окей. Ти ще говоря с тези господа, иначе ще се държи мъжки. Аз десетки пъти на ден водя с различни хора различни диалози. Има много теми, които ме вълнуват и които ме задължават като ректор да непрекъснато да присъствам в тези диалози. Разговорът на тези теми, за които говорите с господин Сидоров, не е в моите приоритети. Аз нямам време да занимавам с такова нещо и не ме интересува какви са неговите стремежи. Нека той да върви по пътя, по който държавата му е дала законния път, и тогава ние няма да имаме такива конфликти, няма да имаме, освен ако той не иска да разговаряме за изкуство и за култура, няма да имаме и повод за разговор. Това въпрос, че той се е фокусирал там и чувърка, рови. Другият въпрос е какъв е резултата, нали? Едва ли, ако седнем да разговаряме, аз ще го убеда, че той не трябва да прави това, което е решил да прави. Явно той си има свои, както казахме, свои идеи и нека да ги реализира, стига да спазва закона. В случая той грубо наруши, и той и неговите колеги грубо нарушиха закона. И затова би трябвало закона да се произнесе и да получат някакво наказание. Добре. В надфис през ноември доста интересни неща ни очакват. Този път фокусът ще е наистина свързан с изкуството. Класа на професор Стефан Данаилов има представление. Класа на професор Данаилов, преди две седмици класа на професор Танковски имаше много интересна премиера. Очакват ни други премиери. Ние имаме две сцени, голяма и малка, ако става дума за драматичния театър. Изключително интересни представления има премиери на сцената на кукления театър. И там също за това трябва да говорим. Имахме много интересен фестивал, международен ранно пиле, който преди една седмица приключи. Също много интересна проява. Очакват ни пък други прояви след това с дипломирането на нашите студенти по филмова режисура, които също са много интересни. Още в надфис има много интересни неща. И тези граждани, студенти, млади хора или каквито и да са, които имат желание да ги видят, те са непрекъснато и редовно наши посетители, наши зрители. И аз мисля, че това е интересното, за което трябва да говорим, защото тези хора, които ние възпитаваме, утре трябва да станат хора, които се занимават с изкуство, с култура, някои от тях лидери в тази област, някои от тях, които ще подхранват душата и умът на народа, и ние трябва да ги възпитаваме така, че те да вярват, че ако нещо се случи, законът ги защитава. Защото ако всичкото това така, както вие казвате, отмине без никакво последствие, представете си как тези 5-600 души ще бъдат възпитани след няколко години. Те ще кажат, това си спомням. Когато бях студент, нахлуха, заплашваха ни, нищо. Политици. Ама вие, нали, не сте така до край убеден, че от това нещо може да излезе нещо? Аз до край се надявам. Сега, моето убеждение е друг въпрос, но се надявам. Не съм лековерен оптимист, но все пак се надявам, че закона ще може да проработи в случая. Да, ако не проработи, ако закона не проработи в такъв ясен случай, при ясна и категорична проява на хулигански действия... Ние виждаме, че при много по-тежки обвинения не сработва. Не казвам, че хулиганството е нещо, което трябва да се поощрява, напротив. Пак повтарям, за да го свържа с първия ви разговор, защото той за мен е изключително важен и хората от това се вълнуват. Нека хората да не очакват коледни добавки или каквито и да е други социални придобивки, ако те не отстоят заедно закона да действа в държавата. Оттам се започва всичко и това трябва да си го кажем и хората, които не го разбират, трябва да знаят. Никой никога няма да дойде да произвежда в България, а ние ще чакаме само пари да падат от небето. Ако тук няма закон, няма спокойствие, който да дадат възможност на хората, които искат да работят, да произвеждат, да работят и да произвеждат. Добре, това е пътят. Да ви попитам вас като предизвикателство. Готов ли сте в рамките на закона и с всички средства да защитавате авторитета на академията, която представлявате? Защото това е важно, това е авторитетно. Много хубаво казахте. Заведение. В рамките на закона и с всички средства, които ни позволява закона, да. Категорично. Повече охрана. Мислите ли да назначите сега след тия сега, случаи? Вижте, охраната също е въпрос на възможности. Ние можем да обградим цялата академия с жандармерия, обаче това колко може да трябва и какъв е смисъл от това нещо? Нали, трябва да имаме в нормална страна, в нормални, все пак не сме в обстановка на гражданска война, слава Богу, в нормална държава, в нормална ситуация. Ние имаме нужда от една нормална охрана, която да казва, ако обичате, не влизайте. Но естествено, не може да поставим там хора с автономия. Как обаче стои въпросът с репетициите? Разбирам, че студенти докъсно репетират в... Ние имаме правилник на академията. Да. В правилника е казано, че сутринта от 8 вечерта до 22 часа студентите, които имат репетиции и подготовки, имат право да работят в залите. В 22 часа портират минава, оглежда охраната и заключва академията. Така че ключовете при него.
Естествено. В павилиона, да. Който е там? Не в толкова в павилиона, колкото в театъра, в репетиционните зали, в които репетират. Главно актьорите репетират по-докъсно, защото при тях е по-специфична дейността и имат нужда от репетиции. Представленията завършват понякога към 9:30-9:15. Кое е важното, което трябва да отстояваме всеки ден и така да го налагаме в дневния ред на обществото, за да бъдем, както се казва, по-смирени и по-добри и да се радваме на това, което ни заобикаля? Аз не знам дали ще мога да дам. Тук беше Вселенския патриарх и той не може да даде формула за такава успешна духовна дейност. Така че едва ли аз ще я кажа. Но според мен, ако ние, пак повтарям, ако ние уважаваме закона и искаме действително държавата ни да изглежда както трябва, ние да може спокойно да работим и да живеем, и всеки ден се стремим да го направим всеки на своето място, аз казвам на моите колеги, дайте ние да си гледаме работата в академията, ние държавата няма да го правим, но нашата академия сме длъжни да я поддържаме както трябва. Ако всеки така разсъждава, мисля, че не е толкова сложно. Все повече има такава една тенденция, че хора от академичните среди трябва да влязат в политиката. Говоря и за намерението на академика Стефан Воденичаров, който ще се кандидатира. Добре, че ми зададах този въпрос, защото аз нямаше да се сетя за него, но той е много важен. През 90-те години повечето интелектуалци и себе си слагам в това число, казаха, политиката е нещо мръсно, ние няма да се занимаваме с политика, защото тя е отвратителна, тя е гадна и така. И какво стана, когато се изтеглиха умните хора от политиката? Ние виждаме. Така че аз приветствам желанието на всеки образован... политическите актьори. Точно така. Приветствам желанието на всеки образован, издигнат човек, експерт в своята област, да се намеси в политиката по какъвто и да е начин, защото държавата се управлява от хората, тя не се управлява от извънземни. Между другото, едно време в парламент имаше актьори, сега много... Имаше само малко, Стефан Данилов е сега. Стефан Данилов, той вече действително има сериозна политическа дейност и експертна. Началото имаше в Първото народно събрание, имаше и писатели, и поети, и така, но това беше началото. След това те започнаха да се отдръпват и започнаха все повече да се профилират определени хора, които наричат себе си политици. Не всички са политици. Политически актив е и политическа професия, отговорност голяма. Не всички издържат на тая отговорност. Но аз призовавам всички умни, знаещи хора, интелектуалци да не се отдръпват от политиката, защото знаем какъв физическия закон, природата не търпи празно пространство. Ако се оттеглят умните, ще останат другите. Добре, благодаря ви за това интервю. Достоен финал на този разговор.